Здравейте хора! Аз съм Леди Монстро и така ще да качвам, но не ставам. И така, сега ще ви разведа из моите неща. Принципно обещах днес не да снимам, обещах в Twitter, ако някой го е видял, да снимам на CS, но пробвах се да снимам, бъгна ми компютъра от сървъра и трябваше да го разстартвам няколко пъти. И много ме издразни. И така, аз нямам толкова късно и ще го кача толкова късно, защото бяхме тренировки, училище и така. И сега, пак се извинявам и ще ви обясня защо стана така. Извинявам се, задето не можах да снимам клипове. Сега ще ви обясня. Бях болна една седмица, пропуснах половината, даже може би всичките входни, не, едно-две бях направила. И накрая какво стана? Като бях ги пропуснала, трябваше да правя входни, трябваше да уча за входни. Беше сурово. И това беше лошото. И така, сега ще ви изведа. Така. Ето това е моя Google+. Не съм качвала. Но вижте колко. Вижте. Така. Просто ще качвам тук. Сега, това е моята Facebook страница. Леди Монстро. Това е един клип на CS. Това ми е Twitter, ако ще ме търсите. В description-а, в описанието ще има моя Twitter, Facebook страницата ми, Google+, и както сега ще ви покажа, както тук обещах, утре в CS, ето и сървъра, чакам ви утре. Не мога, бъгва ми сървъра и компютъра. Така, последното, което и ще има и описание Twitch. Ако някой знае, ще ми кажете ли как да скачвам клипове тук? Защото не знам изобщо нищо как да качвам тук. И така, Twitch ми е най-труден нещо. Нищо не мога да правя в него. Защото не знам как. Как го правя? Ако знаете как, моля, кажете ми. Моля, кажете ми. Защото поудявам. И ако имам нещо пропуснато, не кажете. И така, сега ще ви покажа няколко канала, които трябва да се гледате за тях, защото са безнадежно отчаяни. За жалост. Само да го видя къде е. Така, първият човек, който искам да се абонирате за него и задължително е Dark Warrior. Той е с фейска. Купих си гараж. Купи си гараж, човек. Абонира се за мене. Той скопира. Да. Той скопира някой му. То не го харесвам. No TX TV. Да. Не го харесвам. Добре. Така. Ма той го изкопира от мене. Ганяр. Така. И сега, това е първи човек. Той има... не се ще ви кажа. Той има 5 абоната вече. Вау! Браво на него. Той за първи път имам чувство, че има 5 абоната. Следващия, къде си бе? Къде си бе? Той така се казва и в CS. И всеки ден цъка CS. Няма начин да не цъка. И вече има... Ти смене 5 абоната. Омага. И последен, но не на последно място, е Да Про. Той има точно плюс мен 11 абоната. Защо всички го харесат канала почне? И естествено, абонирате се най-вече за този красив канал. Ако, понеже и Да Про това ме пита, откъде си го направила това? Вие с Shadowhex да не би да сте играли. Не съм играла с Shadowhex. Идвам тук в нова. Така, пиша нова
Skins. Enter. Нова Star Skins. Не. Minecraft. Нова скин. Извинете. Аз така принципно го пиша. Нова скин. И ето къде го правите. Идвате тук в нова скин. Правите си плеера как искате да ги изглежда. Нека само малко да заради страницата. Отстрани ето тук има още плеери. Виждате, сега ще се включат. Които може да ги вземете и по тях да отсветявате вашия си скин. След това идвате ето тук, в тапетите. Няма сега. Отивате в тапетите, там има тапети и много неща и така. А тук може да видите моята котка. Моето куче. Така. Добре. Това ще бъде от този клип. Надявам се да ви е харесал. На мен лично ми харесва. И добре. Довиждане и до следващия клип. Чао!